Здравейте! И отново с футболни прогнози ДГВД. Днес само съм аз, без Давид Георгиев. Напряко по прякор Варели Божинов. Златна тротинетка, т.е. Георги Милев и Даниел. Да! Днес има много интересни мачове от Лигата на нациите. 16-11 2024 година. Започваме сега! Нека да разгледаме едни от най-интересните срещи, а по-точно всички срещи от Лигата на нациите в днескащия матч. Започваме! Грузия-Украйна. Според мен резултата ще бъде 1-1. Турция-Уелс 3-2 за Турция. Защото Турция имат уникални млади таланти, но Уелс няма да се дадат лесно. Албания-Чехия 2-1 за Албания. Сензацията на еврото, но нищо не направиха. Азербайджан-Естония. Смяла прогноза с много отворен матч 3-3. Андора-Молдова. Смела прогноза отново от мене. 2-1 за Андора. Германия-Босна-Херцегиновина. 4-1 за Германия. Чамал Мусиала, Мауел Ноер, Марк-Андре Тер Штеген и сух куп други играчи. Нидерландия-Унгария. 2-0 за нидерландците. Амстердам. Мачовете те ще бъдат много отворени с много приятен матч. Днеска ще има наистина приятни спектакъли. Тъй като забих. Грузия, Украйна отново ще повторя 1-1. Георги Мамардашвили срещу Лунин. Ла Лига, Испания. Валенсия и Реал Мадрид. Според мен Грузия ще атакуват много, но няма да ги се получи. Украйна според мен ще атакуват много, но няма да ги се получи. Турция Уелс 3-2. Алтай Байендър, играч на Манчестър Юнайтед, който играе само за Карабал Къп и в първите кръгове на ФА Къп. Уелс, Гарет Бейл, вече извън футбола. Албания, Чехия, както вече казах, Албания е сензацията на футбола, но на еврото, но нищо не направиха четвърте в групата. 2-1 за Албания, вече ще кажа всичко по втори път. Азербайджан, Естония, наистина смела прогноза с моето лице. 3-3. Ако това стане, аз съм най-добре прогнозьор някога, ако оцеля поне един от тези резултати, ще ме позлатат. Швеция, Словакия, Гьокереш, 3-1 с хетрик на Виктор Ринделов. Андора, Молдова, 2-1. Дали това е истина? Андора ще покажат наистина добър футбол, ще се зацира, ще направят сензация. Този матч няма нищо, Молдова се водят фаворити в срещата, но аз съм смел и ще покажа, че наистина виждам бъдещето. Германия, Босна, Херцегиновина. 4-1 за Германия. Провала на еврото. Корея, ръка, сега Нидерландия, Унгария, ще ви кажа Украйна, но Украйна вече бяха. Нидерландия, Унгария, предвиждам, 2-1 за Нидерландия. Това беше всичко днес от мен. Залагайте смело с мен. Аливидерчи, до нови срещи! Чака ви Валери Божинов, златната тротинетка и Даниел.